Аз съм Любо и в този канал разглеждам всичко в любовните отношения. От запознанства и дълготрайни връзки до интимна проблематика между партньорите. Вашият сабскрайб гарантира успеха ви в любовта. Днес ще споделя с вас какво е вагинизъм. Вагинизмът е болезнено състояние, при което мускулите на входа на вагината неволно се съкращават или стягат в очакване на болка при всеки опит за каквато и да е пенетрация. Такъв опит за пенетрация може да бъде поставянето на тампон, вкарването на пръст и, разбира се, при опит за вкарване на пенис. Това състояние прави секса болезнен и често дори невъзможен. А самото съкращаване на мускулите на входа на вагината на практика я запечатва, правейки невъзможен достъп до влагалището. А опита за преодоляване на тази блокада е предизвикателство, което изисква грижа. Процесът на запечатване е автоматичен. Това е нещо, над което жената няма директен контрол. Така че ако ви се случи, или вие сте мъж и това се случва на вашата партньорка, трябва да се реагира с пълно разбиране и подкрепа и да се предприемат действия, които да помогнат за излекуването на това състояние. Вагинизмът е напълно лечим и няма повод за притеснение. Но тъй като това е чувствителна тема, жените често се страхуват да споделят за този проблем. Вагинизмът може да причини много стрес и разочарования в интимния живот, а когато не се третира продължително време, негативните последствия в отношенията с текущия или потенциален партньор стават напълно неизбежни. Вагинизмът може да се изпита още от самото начало, при всеки опит за вкарване на нещо във влагалището, така и по-късно в живота след получаване на рана в тазовата област. В случая, ако жена страда от това още от ранна възраст, тя има първичен вагинизъм. А ако вагинизмът се появява по-късно в живота, когато вече е имала интимни партньори или в резултат от конкретно негативно преживяване с партньор, то този вагинизъм е вторичен. Реакцията на мускулите на вагината при вагинизма е с цел самозащита. Ако мозъкът на жената по някаква причина е приел секса за болезнен или опасен, той ще активира вагиналните мускули, за да запечата вагината всеки път, когато жената се кани да прави секс с партньора си. Причината за подобно възприятие на мозъка, което го кара неволно да съкращава вагиналните мускули, може да е нещо толкова просто, като липса на качествена лубрикация. Но е важно да имаме предвид, че също така може да е признак за дисфункционални или токсични отношения с партньора. На практика мозъкът на жената по някаква причина се чувства застрашен и се опитва да предпази тялото. Колко често се среща вагинизма? Проучване, публикувано в Journal of Sexual Medicine през 2018, разглежда наличието на вагинизъм при жени, посещаващи гинекологична клиника в Турция. Според проучването, 5% от жените, посещаващи клиниката, страдат от вагинизъм. Друго проучване, публикувано в Archives of Sexual Behavior през 2022, разкрива, че 3,3% от жените в Иран страдат от вагинизъм. Проучване в Египет през 2011 показва, че 5,5% от жените страдат от вагинизъм, а в Индия около 12%. А в САЩ данните показват, че 12% от жените са склонни да изпитат разстройства на сексуалната болка, като тези разстройства включват вагинизъм. Така че вагинизма не е толкова рядко срещан. Каква е причината за вагинизма? Тревожността и стреса често се посочват като основните фактори, но и не само. Жена, която е била жертва на сексуален тормоз, е нормално да развие вагинизъм като резултат от психологическата травма. Възможно е причината да се крие в мускулни спазми в тазовото дъно. Тазовото дъно е самата част на тялото, която съдържа вагината. В такъв случай се препоръчва физиотерапия на тазовото дъно, макар аз да смятам, че реалният проблем е основно психологически. Как се лекува или третира вагинизъм? Терапията при вагинизъм е строго индивидуална. Разговорът може да е ориентиран към семейното положение, сексуалните практики, връзката с партньора. Като това е важно, за да се разбере дали вагинизмът е първичен или вторичен, или пък е някакъв симптом, или идва от проблеми в самите взаимоотношения. Затова е очаквано специалиста да попита жената дали това се е случило с други партньори или само с текущия. За третиране на физическата част има домашни упражнения за тазово дъно, които целят да успокоят вагиналните мускули и едновременно да ги направят по-разтегливи. Защото има разлика дали вагиналните мускули са много стегнати или по-скоро са силно реактивни. Но упражненията работят и на двете. Самите упражнения много наподобяват на йога и съм убеден, че повечето хора не могат да ги различат от обикновената йога и пилатес. Но трябва, разбира се, да има и компонента на излагане на опасността. Може да се използва вагинален спекулум или дилататор за плавно разтягане на вагиналния отвор, като всеки следващ път се използва все по-голям размер. Дилататорът много наподобява на дилдо, като си има цели комплекти за третиране на вагинизъм. Има и специализирани инструменти и упражнения, които се ползват от гинеколози и физиотерапевти за подпомагане на лечението.
Колкото до психологическата част, регулирането на стреса, тревожността, преодоляването на самата травма, която създава това състояние, това е работа за психолог, терапевт или сексолог. Ще се радвам да ви бъда полезен. Ако смятате, че изпитвате трудности в любовните връзки или преживявате някаква травма, може да попълните моя тест за травми или да разгледате моята книга за травмите в любовта. Ето тази, синята. Благодаря за доверието и до следващия път.